Имам нещо да ти кажа напоследък. Гледам много лек напредък. Много завист, много злоба. Тук съм да те дигна, бро, не да те пороба. Моят звук дига мъртвия от гроба. На бедният му дава, не бърка джоба. Моят клуб е моята площадка, а портфела ми, моята тетрадка. Моята пратка не тежи, но струва много. ЖК Люлин, това е моето лого. Не пиша само легенди, пиша шедьоври. Имам лаври и маневри на много добри. В кой е добрия дух и кой е вампира? Кой твори с цел и кой да клепа не спира? Кой се взира само в древните неща и кой обира овациите от чуждата творба? Какъв е тоя зор да се окажеш най-добрия? Ако беше верно така, как да го скрия? Не съм от тия с моите думи да те пия. В теб успях един неприятел да открия. А аз за реали пътека нова си права. Ако е карма да изплувам, как да се отдава? Което права дава, не умотава. Ти помагаш, знам, твоята помощ закупава. Ръка подава той, а дето има нужда вече. А аз съм си добре, задръж си я, човече. И когато стане пак чудно как успявам, браточка, аз купувам само, не се продавам. Гледам пак през тебе, познат, но прозрачен си. Парадира си лан, но тя не ти принадлежи. Колко време мина, само ти се промени. Твоя път се размина. С непотата ти подмина твоите собствени мечти. Много хитро се продаваш, предават те очите ти. Не се мъчи да ме разбираш, само това го запомни. Твоя път се размина.